последни близо 4 години, направихме максимума, договорихме бюджет за следващия програмен период, 2 милиарда и половина евро, решихме доста въпроси, да се магистрали, да се жп линии, да се пречиствателни станции, всички фондове са отворени, нито едно евро няма спрямо. Затова днеска вместо да правим структурни промени, да отидем да си проведем Министерски съвет, защото има подходящи точки и на обед ще депозирам оставка на правителството.